българско възраждане и нашите послания, нашите идеи сигурно ще звучат особено разбираемо, ако успеем да ги поднесем обосновано, именно в град като Котел. И мисля, че всичко това, което казваме от тук нататък, трябва да бъде погледнато през призмата на онази ценностна система, която ни е завещана от нашите предци, от онези, които сложиха началото на първото българско възраждане, защото сега имаме нужда от второ, ново българско възраждане. Има много неща, които мога да ви кажа, но преди всичко да изрази и аз моята категорична подкрепа на тази листа, на кандидата за кмет. Това са все солидни хора. Няма случайни. Това, че свои младите вече са направили своите първи стъпки в професионалната, в обществената дейност. Така че, вярвам, избирателите ще им се доверят и няма да ги подведем. Аз се включвам в това число, защото наистина за мен е важно във всяка една община. Не просто ние да вземем максималното, да постигнем убедителен резултат, но и да бъдем част от едно по-добро управление на общините. Защото за никакво възраждане не можем да говорим, ако то не върви отдолу нагоре. Ако не си кажем кривиците, както го е казал апостола, ако не се опитваме да изчистваме проблемите, ако няма по-висока ефективност, контрол, както е записано във вашата предизборна платформа, това са все неща, от които българските общини имат нужда. Трябва да ви кажа, че имаме основание АБВ за самочувствие. Това е предизборно, но след изборите надявам се да можем да го затвърдим. Ние имаме кандидати в почти всички общини, в много населени места. Имаме листи за общински съветници, в голяма част от общините пълни листи. И аз лично очаквам едно добро представяне, да имаме своите кметове в немалка част от общините. Разбира се, не навсякъде това са само кметове на АБВ, някъде са коалиционни или независими, свикнати от и включително АБВ. Така че аз очаквам да го има този добър резултат. Това очакване се крепи на представянето на АБВ за тази на изтекла година. Ние сме една година партия. Знаете едно дете на една година как изглежда, какво може. АБВ за една година има вече 15 000 чи отгоре членове. Някои партии, стари партии, за една година се стопяват с 15 000. А ние качваме нагоре. И всеки ден получаваме новини, информация за нови членове, нови организации, които се създават. Самия факт, че издигаме кандидати в почти всички общини, 20-тина общини не ни достигат, от 265, но и във всички райони на София, Пловдив и Варна. Това показва, че ние вече имаме много широка мрежа, която след изборите ще се затвърди. Но АБВ е силна не само със своят членски състав и със своята организация. АБВ влезе в управлението на страната след нелеки дебати. Иван Славов, като член на парламентарната група, е участвал в тези дебати, чели на националното ръководство и сигурно си спомня колко драматични моменти бяха тези спорове, да бъдем ли част от правителството и мнозинството или не. В крайна сметка казахме да, ще бъдем партньори на управляващата основната партия, но при определени условия подписахме споразумение. Имаме един министър. Аз обичам да казвам, нека да се повтаря, но това е добре да се чуе, да се знае, да се затвърждава.
имаме най-добрия министър в това правителство. Не го казвам само аз. Бойко Борисов го каза. Каза го от опозицията, колкото и да не им е приятно. И да скърца с зъби, и да се опитват да му намерят косулите. Ивайло Калфин свърши изключително много работа. Повече от всеки друг социален министър преди него. И повече от много претенциозни министри в настоящото правителство. Пенсионната реформа, реформата на политиката към младите семейства, семейните помощи за деца, отговорното родителство, да се избегне системата деца, раждат деца, доходите. Вие си спомняте какъв дебат беше с работодатели, с негови колега, финансовия министър, да се вдигне минималната работна заплата. И Калфин успя. Ето сега чета последните данни. Имаме 40 000 нови работещи, безработицата на нива по-ниски от преди кризата. Значи за 7-8 години това е най-ниското ниво на безработицата под 10% и Калфин има своята заслуга. Не казвам, че е само негова. Ние сме коректни, ние не се надуваме, както се казва, но искаме да бъде забелязано онова, което прави. Парламентарната ни група, макар и по-малобройна, има изключително висок коефициент на полезно действие, много законопроекти, ярко, силно поведение в пленарна зала и в комисиите. При нас е най-добрият политик, не само депутат в сектора сигурност, генерал Михов, най-добрият енергетик Киро Цочев, професор Борисов, който е много силен в икономиката и в образованието. Казвам образованието, Иван Славов, знаем, че стихията му е там, но не само там, покрива един много по-широк периметър в Народното събрание. Тоест една парламентарна група, която показва как може да се работи. Солидно, тежко, без изхвърляния, без скандали, да сте чули от нас скандал. Ние сме носители на идеята за друга политическа култура. И когато нещо не сме съгласни, има начин да го изразим цивилизовано, културно и според мен даваме един добър тон. Младите го харесват. Мисля, че възрастните го харесваме повече, защото в крайна сметка сме преживяли много от тези скандали. Така че нашата група, нашия министър, показват един много висок управленски потенциал. Ето, това е извода, който искам да направя пред вас. АБВ показва, че може да се управлява добре. И това е смисъла на посланията, и това е смисъла на изпращането на толкова силни, отговорни хора, почтени хора. Много важен е критерия за почтеност, който тук в региона господин Славов задава много категорично, но виждам, че в листата, в кандидатския състав, този критерий за почтеност е защитен от всяка. На България трябват преди всичко почтени политици. Стига да лавера живи в властта. И мисля, че това ще бъде оценено от хората, с които ние ще общуваме в рамките на кампанията и които надявам се да убедим да ни подкрепят. Имаме добра коалиционна култура. В стотина общини сме заедно с други партии, главно партии от лявото пространство, но не само от лявото. Има и от център, има дори и от ясно някъде. И ние сме широко отворени. Ние сме социална формация, имаме активна социална политика, както казах, и я правим реално. Не на думи, както някои много обичат и умеят да приказват. Но когато влязат във властта, какво правят? Не правят, приемат, например, плоския данък. Това е най-антисоциалната мярка, която може едно ляво социално правителство да приеме. А ние показахме реално как могат да се случват нещата в социалната политика. Но не сме
не се затваряме само в този периметр. Когато говорим за възраждането на българската държавност, когато говорим за преодоляването на демографската криза, много от нещата не са леви или десни. Изискват се национални решения. На нас българите ни приляга да правим българска политика, казва Петко Каравелов преди много години, преди повече от век. Ето, в тази ситуация ние виждаме, че има включително и министър, към които аз и АБВ сме много критични, правят политика, която се разминава с български интерес. Това отношение към Русия, това не отговаря нито на традициите, нито на историята, нито на реалните икономически и духовни нужди на българската нация. И затова, когато става дума за поведението на президента, на външния министър, на министъра на отбраната, ние сме изключително критични. Мен и до сега ме критикуват. Защо, видите ли, аз съм контактувал много с президента Путин. Ами контактувах. Само, че от тези разговори, 10 или 15, Косто ги броеше, се роди така наречения голям шлем. Трите големи енергийни проекта. Мабелен и Южен поток носиха, щяха да донесат на България 15 милиарда инвестиции. Руският пазар, знаете, поемаше, поглъщаше огромна част от българските стоки. Знаем, че и до сега никой не е предложил повече от това, което Русия предлага като инвестиции в България. Вместо това зачерпя то едното, то другото, но никой нищо не ни предлага. Така че бъдещето на българската политика е в това. Поддържайки членството в Европейския съюз, тук няма спор по въпроса, ние да се отворим към старите ни партньори на изтока. Русия, Азербайджан, Казахстан, където българската марка е добре позната. И са готови да инвестират пари в България. Ние се чудим откъде да дойде някой лев, за да може да възродим някое предприятие, да създадем друго. Ми ето, хората са готови да го направят. Говорим за работната ръка, за нови работни места, за нови производства. Оттам може да дойде. От татък океана никой не мисли. Една инвестиция има, знаеме там в Мариците и заради това токът ни е толкова скъп. Така че АБВ води една национална отговорна политика и ще продължаваме да го правим. Това няма пряко отношение към местните избори, но това е много важно. Защото на 25-те изборите ще отшумят, дай Боже всичко да е наред, но на другия ден вече трябва да решаваме проблемите с бежанци, проблемите с икономиката, проблемите с туризма. Ето сега си мисля, като слушали, като идвах насам. Ние имаме крещяща нужда от създаването, например, на един културен коридор на възрожденските градове. Културен коридор, това е европейско понятие. То е понятие и ценностно, но то е понятие и за културен туризъм. Направим един маршрут, обезпечиме го, държавата да помогне. Какво по-хубаво от това? Така както има, ще има културен коридор в стари български столици. България има изключителна природа, има богата история и ние всичко това трябва да умеем да го покажем. Защото в Гърция, като отидете, ще ви покажат камъка, на който е седял Зевс. Седял е. А ние също не можем ли, по-малко ли сме кадърни, за да измислим своите митове, още повече, че имаме реална история. И да продадем всичко това в най-добрия смисъл. Да го покажем на света, да покажем приветливия, красивия, убедителния образ на България и на българското. Затова се бори АБВ.